Супер трагичните фарове на тази 211 ще станат топ фарове. Ако искате да разберете как, изгледайте клипчето. Приятели, аз съм Огифарова ОРГ и виждате в какво състояние пристигат тия фарове при мен. Пълна трагедия са. След секундичка ще измерим точно колко трагични са с луксметъра, но нека да ви покажа сега на включено осветление. Оп, пуснах ги и ето. И единия фар свети, и другия фар свети. Сега ще изгасим осветлението и ще видим всъщност точно колко светят. Ето това е цялото светене при настройки ISO 50 1/50. Това е и реалистичното осветляване, което се вижда както на камерата в момента, така и от моите човешки очи. Сега обаче ще дигна чувствителността, защото иначе гледате Бойна негри в тъмна нощ. Скривам пасажирския фар, остава да работи шофьорския и това му е цялото светене. Първо свети някъде в космоса, второ практически не съществува. Отивам сега с луксметърчето да измеря точно колко светят. Ето тук виждате е лястовичката на шофьорския фар. Тук трябва да е най-силната точка на светене. Обаче, както виждате, имаме доста посредствено светене с около 15 лукса. Всъщност повече светене има в дясната половина, където отиваме вече на около 25-26 лукса. Тук обаче трябва да сме в хилядите. Почвам работа сега по фаровете, демонтирам броня, оправям ги и след мъничко обратно, за да ви кажа какво съм направил и да видите вече как свети. Ето го и крайният резултат от работата ми по този Мерцедес. Виждате вече в какво състояние са стъклата. Габаритите се виждат съответно, за разлика от това, което беше преди. Сега отново съм си взел луксметъра и като изключим осветлението, ще ви покажа по какъв начин светят фаровете. Ето го ISO 50 1/50 както преди. Виждате обаче каква е разликата както на пътя, така и като далекобойност. Имахме между 20 и 25 лукса измерени с луксметъра. А нека да видим сега какво ще покаже луксметъра. Показва единица, защото минаваме над 1999 лукса. Пускам го на 10-тична настройка. Намек тук вече измерваме не в стотици, а в хиляди. Съответно, тук някъде е максимумът 3390 лукса за шофьорския фар и около 3600 и 700 за пасажирския фар. Сметнете си от 25 на 3700 колко пъти повече светене е това, ама криво-ляво, горе-долу над 100 пъти. Приятели, аз съм Огифарова ОРГ. Виждате по какъв начин светят фаровете. Биледа. Тотално нищо общо спрямо това, което беше преди. Ако имате нужда и вашите фарове да прогледнат и вие да знаете къде карате вечерно време, или пък имате някой приятел, който има кьорова кола, знаете как да ме намерите в TikTok, в Фейса, в Google Фарова ОРГ. Там може да ми потърсите телефона, работното време и местонахождението. Чао!